Почва обиколката на нашия апартамент. Влизаме от външната врата, място за обувки и пожарогасител. И тръгваме на стълби по стълбите нагоре. Горе има гардероб, който е за външните дрехи, за връхните дрехи. Това е ограда, която е сложена, за да не падне Алекс по стълбите. И се озоваваме на втория етаж, където е самия апартамент. Това е хола. Тук зад до цветята в ляво, вратата, която е, това е склад. Просторен. Два големи прозореца. Камина, действаща, все още не сме я пробвали. Друг прозорец. И това е масата за хранене с Алекс на земята. Холната гарнитура. С която имахме толкова проблеми с доставянето. Кухнята. Алекс. Трябва да го прескочим. Това е Румен, който чисти доста успешно дори и този килим. Кухнята има много шкафове. Това е голям плот. Отиваме към банята. Прескачам Алекс. Банята с душ кабина. Вана, също и джакузи. Голямо огледало на две стени. Тази врата води към нашия гардероб. Ще го покажа и от другата страна. Това е друг гардероб, пак за кърпи. Отиваме, продължаваме нататък. Алекс. В дясно вратите са помещението за пералнята и сушилнята. С шкафове. В ляво е стаята на Алекс с всички играчки и това е голям прозорец, който води към още по-голям балкон. Там живот и здраве. Лятото имаме масичка с столчета, подарена от нашата агентка. Те ще бъдат изкарани на балкона. В момента това синьото е покрито барбекю, върху което и в момента се трупа сняг. Алекс леглото, шкафчето, гардероба. Алекс. Отиваме в нашата стая. На този етап имаме само легло, нищо особено. Прозорец. Това е въпросният гардероб, на който видяхме вратата от към банята. Ето го него, това е вратата, която води към банята. Алекс ме следва.
Това е скромният ни апартамент. Просторен, светъл и най-важното наш.